И така, ако ви се струва, часовите не са това, което са, значи най-вероятно не са. Пречувствието ми не ме излага и този път. Тръгнах си в неделя, след точно 5 дена, през които оставането ми колкото искам или колкото е нужно, варираше ежедневно. От 3 дни до седмица и обратно. Няма да навлизам в подробности. Всички вървим своя път, за да научим своите уроци. Yeah, it is. And the weather is amazing today. Yes, lovely. От известно време се опитам да науча един конкретен, ама пусто много ме мъчи. Да видим до кога. И така, в ранния неделен следобед се настаних в кафенето на Маркс Спенсър в Дъмблейн и някак си прежалих 2 паунда за кафе. Времето си беше шотландско, ама трябваше да изчакам хоста си Лайл, който беше в Глазго. Така че бях късметлийка, че изобщо има работещо кафене в неделя вечер. Дъмблейн е малко китно градче, близо до Стърлинг и Фълкърк. И в Стърлинг и в Фълкърк бях си набелязала неща, които искам да видя. Само че моментът за подобни експерименти не беше много подходящ, така че си останах в Дъмблейн. Историята с Лайл също е интересна. 2 пъти ми се налага да променям оговорката си с него и накрая я канцелирах. Когато нещата загорбяха с предишния ми хост и исках да си тръгна възможно най-бързо, първата ми мисъл беше за Лайл, само че така и не му писах. Беше ме срам след толкова иди ми, така че просто започнах да търся нов хост. И точно в този момент Лайл ми писа: "Ей, какво става, още ли търсиш хост?" Падна ми ченето, деца вика. Не, че ми се случва за първи път, ама... Те така, крачка назад и няколко дни в Дъмблейн. Оцелих Лайл в малко сложен момент от живота му, хвърчащ в различни посоки, заед с различни неща. Въпреки това, времето прекарано с него беше наистина чудесно. И от първата минута се почувствах, сякаш съм се върнала при стар приятел. Имах късмет с времето един от дните и успях да се разходя наоколо. През гората, край реката и до съседното градче Bridge of Alban. Beautiful. Hi there. После обратно с влака за една спирка, защото някой го мързи да върви твърде много. И така. При Лайл останах вместо 3-5 дни, като не спирах да търся опции за следващата стъпка. Дори успях да канцелирам на косъм поръчаните онлайн обувки, които трябваше да пристигнат при предишния ми хост. В един момент се замислих, че не е зле да потърся платена позиция за лятото, защото нещата доста излязоха от контрол напоследък, да поизпратих малко имейли към Ирландия за началото на юни. Накратко, нещата се случиха бързо и на време. Вместо от юни, от края на февруари. Така му се похвалих на Мишка от Дъблин, че имам само 20 на дни да спася до тогава, и тя ме покани да остана при нея, так му да й помогна с пренасене. Та, нещо по въпроса за случайностите? И така, следваща стъпка – Единбург и самолета за Дъблин. Пак. А Лайл ме изпрати, както и ме посрещна, със смях. Заедно с Илария ме изпратиха до гарата. Да си беше купон, особено когато Лайл се опита да ме прегърне заедно с Роберто. Не, мисията невъзможна.